Здравейте, приятели! Добре дошли! Днес ни предстои едно много, ама много вълнуващо приключение, в което заедно ще разкрием голямата тайна на влаковете. Те са огромни, бързи и страшно интересни. И така, готови ли сме? Супер! Нека се потопим в света на тези невероятни машини. Хайде, да започваме. Добре, първата част от голямата тайна е свързана с пътя на влака. Защото, нали се сещате, той не е като колите и автобусите по улиците. О, не! Влакът има нужда от нещо съвсем специално, за да се движи. Ето го и него. Това са релсите. Те са като едни дълги, лъскави, железни пътечки, които показват на влака на къде да върви. Винаги са по двойки една до друга и никога не се разделят. Точно те водят влака безопасно по целия му път. А за да стоят тези релси винаги на мястото си, имаме траверсите. Можем да си ги представим като едни много силни ръце, които са прегърнали релсите и ги държат здраво, за да не мърдат. Така пътуването е гладко и безопасно. И къде започва всяко едно влаково приключение? Разбира се, на гарата. Това е като специалната къщичка на влака. Едно шумно, весело и вълнуващо място, където хората се събират, за да потеглят на някъде, или пък да се приберат от дома. Добре, вече знаем по какъв специален път се движи влакът. А сега, хайде да видим защо той е един от най-големите ни и полезни приятели. Ще се изненадате колко много неща може да прави. Сега, слушайте внимателно, това е просто невероятно. Представете си цели 10 автобуса пълни с хора. Единствен влак може да побере всички тях наведнъж. Само това ни показва колко е силен и колко е полезен, нали? Влакът помага по толкова много начини. Той вози всички – деца, родители, баби, дядовци, всички заедно. Освен това, пренася и огромни, тежки неща, като коли, например. А знаете ли, че е и приятел на природата? Много от новите влакове използват електричество и така не замърсяват въздуха. И може би най-якото – влакът никога не чака на червен светофар и не попада в задръствания. Добре, а замисляли ли сме се от какво точно е направен един влак? Той е като отбор, в който има двама главни играчи. И те работят в пълен синхрон. Хайде да видим кои са. Отпред, начело на отбора е локомотивът. Той е като главата на влака. Това е най-силната, най-мощната част, която тегли всичко след себе си. А зад него са вагоните. Те са като едни уютни сладурски къщички на колела, където пътниците седат удобно и се наслаждават на гледката през прозореца. И така, вече знаем всички основни тайни. Знаем за релсите, за гарата, за силния локомотив и за уютните вагони. Време е да съберем цялата картинка и да видим как започва едно велико пътешествие. Всички на борда! Всичко се случва толкова просто и красиво. Първо чакаме на оживената гара. След това чуваме свирката. Мощният локомотив потегля, тегляйки всички вагони. Влакът се плъзга бързо по своите железни релси и ето така, всяко ново приключение започва. И докато влакът се носи напред, е хубаво да запомним една мъдра мисъл. Понякога най-важното нещо не е къде точно отиваме, а самата радост от пътя. От това да гледаме света навън. И така, със всичко, което научихме днес, разкрихме голямата тайна на влака. Но остава един последен въпрос, който да ни накара да мечтаем. Накъде ли пътува следващият влак, който тръгва от гарата? Може би към някоя висока планина или пък към топлото слънчево море? Възможностите са безкрайни.